Защо да избера дренажен канал с подцинкована решетка? Преди време имахме запитване на имейла от наш клиент, който има сервиз за автомобили и искаше да отводни площадката пред сервиза, така че да няма проблеми с локвите след дъжд. Двоумеше се какви дренажни канали да избере, понеже бил видял и канали с пластмасова решетка, които му грабнали окото. Вижте видеото как отводни площадката пред сервиза си. Предложихме му дренажни канали от серията Cell-Line с подцинкована решетка с дебелина 1,2 мм, които са с клас на товароносимост B125 и са подходящи за места с интензивен трафик. Между другото, каналите се предлагат в два размера на дълбочина на канала и може да избирате в зависимост от мястото, което искате да отводните. Той си взе и няколко канала с пластмасова решетка, които да сложи покрай оградата на вилата си, тъй като те са с клас на товароносимост А15 и са подходящи за пешеходни зони. Ако търсите решение за отводняване на площадката пред гаража или пък в градината, не правете компромиси. Продуктите от серията Cell-Line са нещото, което ви трябва. Може да ги намерите при партньорите ни в страната или на нашия сайт. Виж още полезни видеа на #LexonBulgaria.